наистина. Просто получи крила. Господин Мопменшън каза, че не е нужно да се променям. И има право. Пак мога да съм която искам, когато е работа, където мога да чета много исторически книги като учител по история. Нали, Дъстин? Мои любовници! Хей! Следва Спонж Боб квадратни гащи по Никелодиан. Следващата седмица новата поредица на Зоки на планетата на Руби ще стане сензация. Харесайте! Усмихнете се на камерата. Пригответе се за екшън. Харесайте и се абонирайте за Зоки на планетата на Руби. Новата поредица. Следващата седмица от понеделник до петък от 17 часа по Никелодиан. Спонж Боб квадратни гащи. Тази седмица от понеделник до петък от 16:30 по Никелодиан. А сега рекламна пауза по Никелодиан. Имам си малко агънце! Това е Сноуи! Агънцето, което ходи и се поплаща смешно. Тя е гошлива и има игрива опашка. Обича своята бутилка и дори може да танцува. О, обичам те, Сноуи! Моето любимо агънце Сноуи! Търсете в Хиполенд! Без патрул коли, готови за действие! Бурята създаде бъркотия в Адвенчър Бей. Маршал, Скай, поправете го! Ръбъл, събери го! Спаси деня с твоите любими кученца и техните без патрул коли от Спинмастър. Ехо, чули новината за новия препарат за съдове Ехо? Отличен с награда Best Buy. Ехо, качество, което си заслужава. Скъпа, само една капка ли каза? Семана кара дрехите да оживяват с дълготрайните аромати и формулата против намачкване. С каквото и да се сблъска през деня, роклята ти остава винаги блестяща, винаги във форма и винаги свежа. Семана – прелесна от сутрин до вечер. Това беше рекламната пауза по Никелодиан. Готови ли сте?